Здравейте, това е Пресечна точка, предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Започна националният протест на зърнопроизводителите. По предварителна информация, днес 46 точки в страната трябваше да бъдат блокирани, а утре протестът да се прехвърли пред Министерския съвет. Причината за недоволството е прекратяването на забраната за внос от Украйна на зърно и други селскостопански продукти. За така създавата си ситуация ще говорим сега с икономиста Румен Галвинов. Останете с нас, започваме. Казвам добър вечер на икономиста Румен Галвинов. Здравейте. Радвам се, че сте в нашото студио. Имат ли зърнопроизводителите или така наречените зърнари реални основания за този протест? Ами преди да си отговорим на този въпрос, е добре да направим така един, ако е възможно, кратък анализ на ситуацията. А то е, че Украйна е кандидат-членка за Европейския съюз. А в същото време в Европейския съюз, в Европейската комисия, така има в общи линии положителна нагласа за едно такова бъдещо членство. Като всяка друга държава, както примерно и с Молдова и други държави, Македония, Албания, всяка такава държава, която е изразила готовност за членство в, и желание за членство в Европейския съюз, обикновено страните от Европейския съюз се стремат още преди това да й предоставят статут на така привилегирован търговски партньор. И това винаги е било както в полза на кандидат членката, така и в полза на вече, нали, старите страни членки. Така беше и с България. Спомням си, че когато ние кандидатствахме за членство в Европейския съюз, така доста благосклонно към нас се беше отнесла Гърция, нали, като наша съседна държава, защото виждаше, че ще се увеличи търговията и въобще бизнеса между държавите. Сега тук е по-особена ситуацията с оглед на войната и агресията на Русия в Украйна, но така или иначе е създадена ситуация, при която Русия също има силна реколта на зърнени култури тази година. Искат да изнасят също в целия свят по възможност. И в случая България, ако продължи една така забрана на вноса на Украйна, по никакъв начин не облагодетелства една държава, която е партньорска държава за Европейския съюз и един бъдещ такъв член, евентуално, на Европейския съюз, както сме ние и всички останали. Освен това, само производството, самото, нали, засяване, жътва и прибиране на реколтата не е целият бизнес. Нали. Тук се включва търговия, транспорт, спедиция, логистика, складиране. Нали. Други неща, които дори при разрешен внос от Украйна, всъщност може да се окаже, че български тук бизнеси и производители имат полза от това. Да. Стига да знаят как да го направят. Още повече, че Европейската комисия пледира пред Украйна и Украйна вероятно ще го направи това, да има сертифициране на тази земеделска продукция, максимално близко до това, което е продукцията от Европейски съюз, като качество. И би следвало да отпаднат такива... Българското правителство вече обяви, че въпросът с качеството ще бъде много стриктно следва. Разбира се, и трябва да отпаднат тогава опасенията, че ще бъде внасено по някакъв начин некачествено зърно. Другото, което е, пак казвам, това ще позволи една така свободна търговия, ще позволи много стопански субекти да си намерят място във веригата на добавената стойност. Не само производители, но и търговци, транспортьори, спедитори, склададжи, преработватели и така нататък. Тоест, по-скоро аз мисля, че в момента, ако някой иска да протестира против отмяната на забраната, може би в един момент може да разбере, че всъщност това е против неговия интерес. Добре, нека да се опитаме, господин Галабинов, така малко да обясним самата ситуация, защото в последните дни, поне според мен, тя стана твърде объркана и страничният наблюдател, струва ми се, много трудно се ориентира в нея. От една страна, зърното е борсова стока, т.е. някакви големи флуктуации в цените не може да има, независимо какъв е произхода на суровината. От друга страна,
една браншова организация там на хлебари и прочие казва, хляб от украинско зърно в България не се прави. От трета страна става ясно, че вноса на украинско зърно е бил някакъв много незначителен процент преди тази забрана. И освен всичко това, финансовият министър Асен Василев казва, че за последното тримесечие, доколкото разбрах, т.е. откакто е въведена тази забрана, хазната е загубила 146 милиона, милиона лева. Това всичко като фактология може ли да бъде наредено в една обща логика, за да можем да разберем за какво става дума? Значи очевидно тези неща, така както са изброени като фактология, могат да ни наведат на мисълта, че всъщност разрешаването за внос на украинско зърно няма толкова да наруши баланса на зърното в България. Да. Освен това, пак казвам, има и други съседни на нас държави, членки на Европейския съюз, като примерно Гърция, които още миналата година си внасят украинско зърно и те си балансират и пазара, и износа по този начин. И в България украинско зърно е внасено в годините назад. Да. Нали, аз мисля, че това не би следвало да е някаква новина. Много не... преди войната, да, в България е влизало украинско зърно. Освен да подобри още малко конкуренцията, от която ние имаме нужда на този пазар, въобще на хранителни стоки, защото ние виждаме, че инфлацията продължава все още да се движи пак от две неща, както беше и миналата година. Тази година обаче в началото на годината с горивата беше по-добре. Сега се вдигнаха малко горивата. Да. И обаче продължава от началото на годината полека-лека да продължават да се вдигат цените на храните. Тоест, би могло да се разглежда дори освобождаването от тази забрана като и някакъв вид антиинфлационна мярка. Тоест, би следвало да очакваме във втората половина на тази година да имаме едно по-балансирано увеличение на цените на храните, а дори някои биха могли и да не се увеличават повече. Тук трябва да обърнем внимание, според мен, на един перманентно съществуващ проблем, именно, че в този сектор няма година от последните 10-15 или колкото искате назад във времето, в която да не е имало някакво недоволство. Как се получава така, че, както стана ясно, най-субсидирания сектор е все най-недоволен? Ами то, ако се погледне и във времето, няма година, в която като цяло сектора да е завършвал на загуба. Значи този сектор традиционно генерира една не лоша печалба. Тоест нормата на печалбата там е сравнително добра и устойчива в годините. Дали това се дължи и на субсидирането? Вероятно да. И по линия на европейските програми, и по линия на държавния бюджет. Да, тук е важно да уточним, че има субсидиране както по линия на Европейския съюз, така има и национално, да, субсидиране. Да, и това комбинирано, такова дотиране на това производство, води до това, че то е рентабилно, да, и печелившо. И затова, вероятно, в повечето случаи се касае за някакви малко преекспонирани опасения, които биха могли да съществуват като риск. Да, това никой не го отрича, но в крайна сметка се оказа, че година след година такива рискове не са се материализирали в някакви катастрофични такива мащаби, даже напротив. И този сектор устойчиво печели, устойчиво допринася за ръста на брутния вътрешен продукт в България, устойчиво плаща данъци. ДДС, нали, това е голям сектор, който е голям платец на ДДС, голям данъкоплатец. Нали? Като имат от голяма печалба, ще са логично да е голям. Разбира се. И пак казвам, тук не е само производство, тук е и търговията, защото търговията с зърнени храни, внос, износ, това също допринася за събираемостта по-голяма на данъци. Сега, като казахте за печалбите, аз попаднах на една информация, тя е публична, според която за миналата година печалбата на селскостопанския сектор е по-голяма от печалбата в банковия сектор. Направо, или е съизмерима с нея. Видях това и като го, да, го прочетох, ми се стори меко казвам странно да ви кажа, в 21 век нещата да стоят по този начин. Ами много често финансовите институции са сочени, нали, за едни от най-печелившите като дейности. И по принцип сме свикнали да възприемаме банковия сектор в България като винаги един от най-печелившите. Да, но ето че има и други сектори, които са на това ниво и реализират такава норма на печалбата. По подобен начин стои сектора на телекомуникациите, примерно, който също е високо рентабилен, на високите технологии, особено в IT сектора,
аутсорсинга, който се развива в България, той затова се развива толкова много, защото е рентабилен бизнес за инвеститорите. И затова на мен се струва, че тук има малко прекалени така опасения, които така по-трезво, ако се разсъждава, малко, не толкова с емоция, може да се окаже, всъщност пак казвам, че някой протестира срещу нещо, което може да му отполза всъщност, но трябва да разбере как му е отполза. Да. Как да си обясним според вас, че така зърното е преобладаваща култура в България и тя преобладаваща с много над всички останали, примерно зеленчуци, плодове и прочее. Питам ви по този начин, господин Галвинов, тъй като климатично България така позволява едно много по-голямо разнообразие от селско-стопански култури да бъдат отглеждани. Еми, това е някакъв елемент от българската аграрна политика, който ми се струва, че е спорен с отгледна точка на това, че нашето зеленчукопроизводство и овощарство значително отстъпиха позиции на вътрешния пазар и ние в момента консумираме повече вносни плодове и зеленчуци. До някъде, вероятно, причината е и в начина на това субсидиране и дотиране, и европейско, и бюджетно кръстосано, което дава пари на декар. А пък то са да даваш пари на декар за отглеждане на пшеница, на един декар е едно, като разходи. Да, да. А като разходи за овощарство е съвсем друго. В единия сектор са заети по-малко хора, като работна ръка, а възнагражденията продължават да се вдигат. И това ще е тенденция. Българските доходи, заплати, всичко да расте. Нали? И в единия случай, ако имаш на една и съща единица площ много по-малко хора заети, ти имаш много по-малко разходи. От точно тия разходи, фиксираните разходи за заплати, за други, нали, оперативни такива разходи. От другата страна, за овощарство и зеленчукопроизводство, да гледаш домати, краставици и горички с ябълки, е значително по-трудно и с повече хора става. И с повече разходи. Така че, може би и този начин на субсидиране, да даваш едно и също заради декарите на различните видове дейности, не е справедлив. Това този модел, тъй като по някакъв начин постепенно се заговори и по тази тема, този модел може ли да бъде променен и ако се върви в тази посока, доколко това зависи от европейските институции и доколко от националните тук в България? Ами, зависи и от едните и от другите, така че да се постигне някакъв разумен, нали, вариант, при който и тези, които са производителите на плодове и зеленчуци, да могат да ползват европейско финансиране добре за това, защото иначе се превръщат държавите, които са от Европейския съюз, в нетни вносители на плодове и зеленчуци от съседните държави, не членки на Европейския съюз. От Сърбия, примерно, от Турция. Да, от Турция, от Македония също, нали? Македония, да. За сметка на българското производство. Примерно в една друга така съседна на нас държава, в Гърция, това е решено посредством на по-големи субсидии, държавни вече, къмто зеленчукопроизводителите в самата страна, а не толкова да се разчита на европейските. Дали, обаче тук има и един такъв друг момент, когато говорим за национално субсидиране, господин Галабинов, тъй като ако то всъщност това е един проблем, който го имаме и с зърното в България, тъй като казахме вече, при него има и национално субсидиране и то възлиза на около 950 милиона лева за миналата година, доколкото си помням, финансовия министър Асен Василев изнесе такава сума. Това е само национално финансиране. И тогава, когато финансираш с национални средства стока, която основно отива на други пазари, всъщност ти не подпомагаш ли именно тези други пазари, които могат да я ползват на по-ниска цена за сметка на това субсидиране, което си направил тук с парите от данъците на хората? Да, има такъв ефект, както има и ефект къмто вътрешните, местните ни преработватели. Тоест българските преработватели вече, които го правят това от суровина на завършено изделие, хранително за нас хората или за фуражи, те постепенно започват да губят интерес да работят с родна продукция, тук с родни суровини. И се принуждават да си вкарват и да си внасят по-евтина суровина, за да я преработят, за да може да им стъпи на тези разходи, които имат. Тоест и тогава, нали, се оказва, че се субсидира нещо, което се произвежда в България, обаче в по-голямата си част и по икономически съображения не се
рентира да се преработи тук, а трябва да се изнесе в такъв полуобработен или почти необработен вид, което пък го лишава от по-висока норма на печалбата, защото в крайна сметка добавената стойност расте с преработката му. А когато се изнася просто като сорт пшеница, а не като преработено изделие, естествено, че добавената му стойност е възможно най-ниска. Добре, трябва да кажем задължително няколко думи за това, че Полша, Унгария и Словакия така удължиха тази забрана за особено Унгария за много голям брой, мисля, че са 24 на брой селскостопански продукта. Не можем да го пропуснем, тъй като при всички случаи в българското общество върви едно сравнение в тая посока. За Унгария бих могъл да кажа, че Унгария продължава да е държавата в Европейския съюз с най-висока инфлация. Значи, ако ние тук се оплакваме от цените на храните, какво да кажат унгарците? Те за миналата година имаха инфлация към 25% някъде. Не, имаше и голяма загуба на стойността на националната валута. И на националната валута на форинта. Тая година също продължава инфлацията им и към това полугодие сега, на 2023-та в Унгария да е най-високата. Тоест, от тая гледна точка, удължаване на такива забрани, въвеждане на нови забрани и въобще ограничаването на свободната търговия, пак казвам. Защото нали, това е идеята на Европейския съюз. Затова модела на Европейския съюз е толкова успешен за това, защото всъщност толерира много свободната търговия. Полша и Словакия пък има избори в близките седмици, така в рамките там е възможно да има промяна на тяхната позиция, вероятно след изборите. Правим кратко прекъсване, след него се връщаме в студиото и продължаваме разговора с вас. Пресечна точка продължава. Продължаваме разговора в студиото с икономиста Румен Гълбинов. Втората част на предаването, господин Гълбинов, ще поговорим малко за Шенген, за еврозоната. Знаете, винаги когато гостувате в това студио, така тези теми не си позволявам да ги пропусна. Австрийците обаче, пък и Холандия, но нейната позиция е отдавна, я знаем. Но и Австрия не желая да като че ли да промени позицията си спрямо нас по отношение на влизането ни в Шенген. Ние имаме все пак някакви надежди до края на годината да може да получим положителен отговор, обаче наистина сигналите, които идват от Австрия и от Нидерландия, не са добри за нас. Да. И в случая, освен на миграционния натиск, а той е миграционен натиск по всички граници на южни граници на Европейския съюз, не е само България. Голям натиск има в Италия, ние виждаме какво става. Вчера или предния ден беше на Лампедуза именно. Ужасни неща стават, нали? И с много жертви в морето и така в Средиземно море. В Гърция също голям натиск, ще се откриват и нови бежански центрове и така нататък. Там хората също не са доволни от това развитие на нещата. Обаче, те са така или иначе страни членки на Шенген, от старите страни членки. За България като ново кандидатстваща държава и Румъния, защото ние вървим заедно, за Шенген вървим заедно, за еврозоната сме само ние. Ами от гледна точка на Нидерландия не е така, да ви кажа. Защото нидерландците нямат против Румъния. Там те също се сблъскват с проблема с Австрия. От гледна точка на България обаче, ние да сме заедно с Румъния за Шенген, мисля, че е добро решение да продължим да сме заедно. Още повече, че ние сме в един такъв коридор, който често се използва от всички такива, нали, трафиканти, мигранти и така нататък, за да се премине и да се отиде в Западна Европа. Сега, това, което тук може да продължим да правим, и аз мисля, че има идея за това и го правим, е да се продължи укрепването на сигурността по границите. Освен това, вероятно, Европейския съюз и Европейската комисия би могла и малко повече финансиране да отдели за държавите България и Румъния. И освен финансиране, би могла да помогне с експертна помощ, включително и изпращане на хора, на екипи, които на място тук и от Австрия, и от Нидерландия, и от Германия, и от Франция, от всички засегнати държави, да дойдат на място като екипи и да бъдат разположени по границите и по тези пунктове, които се вижда, че са, нали, местата, където най-много преминават, за да се убедят сами те в това какво е състоянието и какво трябва да се направи. Може да има нещо, което допълнително да може да ползваме като ноу-хау, техническа помощ, нали, освен финансова, с което да подобрим нещата.
И аз мисля, че така като ангажираме и малко повече хора от държавите, които имат някакви резерви към нас, те самите биха били много по-съпричастни и много по-споделено ще носят отговорността с нас, да. Тъй като ние се явяваме географски и геополитически, се явяваме външна граница на Европейския съюз и вероятно след приемането ни в Шенген ние ще продължим да бъдем такава, защото за Република Турция не е ясно кога, нали, би могла да финализира преговорите си за членство в Европейския съюз. Т.е. още време ще бъдем вероятно, доста време ще сме външна граница. И от тая гледна точка мисля, че от полза на всички членки на Европейския съюз да дойдат и на място да се запознаят с нещата. Сега така дадох първенство, така да се каже, на темата на Шенген пред тази за еврозоната. Имайки преди, че до сега нямаме, то няма някакви формални зависимости, но сега до сега нямаме страна практика, която да е влязла в еврозоната преди да попадне в Шенген. Такъв беше дори случая с Хърватия, която почти по едно и също време влезе, но успоредно, Шенген беше малко напред. Може и ние нещо такова да бъдем като случай. Ако не успеем за края на тази година, то поне да успеем за края на следващата година. Успоредно с едно бъдещо членство в еврозоната от 2025 година да финализираме към края на 2024 и едно членство в Шенген. Като съответно той базата данни и информациите, които се обменят, са доста сходни за движението на хора, стоки, капитали, както по Шенгенската информационна система, така и по информационната система на Европейската централна банка. По отношение на лихвите, по отношение на банковата политика, по отношение на трансформацията на влогове, сметки и всичко това, какво ще се случи? Примерно от 1 януари 2025 година, ако успеем да спазим този срок за влизането в еврозоната? Ами, преди всичко ние трябва да се съсредоточим на инфлацията, да свалим инфлацията. Имаме напредък. Последно сме на 7,7% годишна инфлация къмто включително август на годишна база. Да. Сравнено с август миналата година сме на 7,7%. Сега еврозоната в момента, тяхната инфлация е все още над 5%, като намерението на Европейската централна банка е към края на тази година те да достигнат таргет 3% инфлация в еврозоната. Ние съответно, ако можем да слезем до към 6% в края на годината. Тоест ние пак ще сме двойно по-голяма инфлация от еврозоната, обаче това ще е три пъти по-ниска инфлация, отколкото беше миналата година, в края на годината. Тоест, ние ще отбележим наистина прогрес, нали? Наистина сме свършили някаква работа и в това трябва да се съсредоточим усилията за инфлацията. За да може до година, към средата на 2024 година, когато евентуално очакваме конвергентен доклад, такъв какъвто не получихме тази година, но тогава да получим такъв до средата на следващата година конвергентен доклад, вече да можем да демонстрираме едно доближаване по-близо до средната инфлация за еврозоната. А сега Европейската централна банка продължава да взима мерки в тая посока чрез покачване на лихвения процент. Това ли ще бъде основната причина за евентуално достигане от тази инфлация от 3%, за която казвате, че така е целта на еврозоната в края на годината? А Европейската централна банка е доста последователна в тази политика. Повече от една година се провежда тази политика. От юли месец миналата година се започна това повишение постепенно на лихвените проценти по еврото, по примера на Федералния резерв в Съединените щати. Да. И съответно до края на годината има поне още две заседания на Европейската централна банка, на управителния съвет, на които може да бъдат взети пак решения за повишение. Те също имат един мониторинг, който следят за инфлацията и не е сигурно, че това е последното повишение. Търси ли се според вас някакъв баланс между инфлация и икономически растеж, тъй като повдигането на лихвения процент бори инфлацията, но пък от друга страна може да забави икономическия растеж, нали, неговия темп? Да, така е. И това е основното опасение, да не се изпадне в рецесия или, не дай си Боже, в едно друго състояние стагфлация, нали, което не е желателно въобще. Това са опасенията и в Съединените американски щати, и в Европа. Да не влезем в рецесия. И то като говорим рецесия,
нямаме предвид техническа рецесия сега с 0,1% разлика. Нали? Не. Тук говорим да се забавим сериозно. По-сериозно забавяме. Да. Нали? И за това се действа внимателно и непрекъснато се наблюдават данните за текущите индекси на потребителските цени, наблюдават се данните за заетостта, защото от гледна точка на политиците е много важно заетостта да не пада, да не се качва безработицата, разбира се. И какъв да е икономическия растеж? Да, за тази година се предвижда да е слабичък, нали, в целия Европейски съюз, в еврозоната, в България също едва ли ще отбележим много голям икономически растеж, но да не бъде рецесия. Миналата година по това време така бяхме много притеснени по отношение на наближаващата зима. Бяхме притеснени от енергийна гледна точка заради така ограничаването на руските енергийни ресурси до европейския пазар. Някои чертаха дори апокалиптични картини, с които се размияхме. Сега вашето очакване какво е за предстоящата зима? Значи сега лятото се получи едно повишение на цените на горивата, дизел и бензин, което обаче по-скоро в България не се забелязва да е някаква тенденция в Европейски съюз, в другите държави. Тоест ние трябва да потърсим малко тук нашите причини какви са, включително и с нашия, нали, най-голям и единствен най-голям производител на горива. Нефтохим Бургас, да. И сега, другото, което е, това би могло да окаже влияние, нали, за повишение на разходите на домакинствата, горивата. Хората, които са на отопление с дърва или пелети, вероятно цените няма да отбележат този ръст, който отбелязаха миналата зима. Даже в момента, нали, пелети има, свободно се продават на 650 лева за тон, което не беше така миналата година. Да, миналата година бяха наближи и 1000, доколкото си помням, така в началото на есента. За дървата също, мисля, че пазара се успокои, дърва за огрев. Другото, което е за природния газ, там има пък намаление на цените. Да. Включително и този природен газ, който се ползва... Борса, това ясно личи. И този, който се използва за отопление, нали, хората, които са, някои от тях се отказаха миналата зима от природен газ. Може пък тая зима да се върнат пак на природен газ, да се отопляват. Друго, което за зимата оказва голямо влияние, цените на електроенергия, защото една голяма част от хората продължават да употребяват електроенергия. Все пак, поне до 2026 година, домакинствата оставаме на защитен пазар. Да. Нали, на този пазар, който е с по-ниска цена, отколкото за фирмите. Сега вече, след това, нали, ще има и някакви законодателни промени. Да. Те се подготвят вече. Всеки трябва да може да си направи за себе си сметката и да направи нужната трансформация с хоризонт след 2 години или 3, на какво ще се отоплява, защото не е типично на ток да се отопляват домакинства в Западна Европа. Да, това е така. Аз ви благодаря, че бяхте гост тази вечер в студиото на Военния телевизионен канал. Разбира се, продължаваме и да ви каним за напред и хубава вечер ви желая. Благодаря. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви приятна вечер с програмата на Военния телевизионен канал.